О, той си е менеджер. И така, музикален поздрав пристига директно от град Угърчин, Мечо Бенвето. А той поздравява своята скъпоценна съпруга за Албена! Албена! За Албена Маркова да подчертаваме, като казва, че много се обича. И за неговите най-най-скъпоценни принцеси това държат сърцето на татко. Смисъла на живота е. За тях живее. За Руми и Галя. Това са златните дъщери на Мечо Бенвето, принцесите. За Руми и Галя, за тях бих продал душата си. Че ме брат ми разбери. Паладичко. Паладичко. Капенав, обеча.
srcu. Здрави, това е богатството на татко и баба. Пускай лекичко да бъде на антиметка и ще видим си какво да направим. Мисля, така ли трябва? Я вас.